Здравейте, вие сте с Deadpool 231 и днеска е полуфинал между Бразилия и Босна и Херцеговина. И нещо интересно, пуснам Давид Луис по крилото и Луис Густаво на Джефърсън и Адриано на Давид Дани Алвеш и Хълк на Рубиньо. Научих съм, че се става от миналия. Добре. И така, аз съм Алекс Сукачев, няма етап последен. Какъв Алекс Сукачев, аз съм Васил Делов. Добре, Ники Бришил. Добре. Аз съм Харбовски. Аз съм Мартин Камбуров. Не, как съм Камбуров? То чорбар мръсен да мре. Газа му да се изсере. Аре, Рубиньо, изведи му! А, така. Тъй. Адриано към Неймар. Блокиран му е удара. Аре бе, Давидич. Санти Касорла. Абе, била ни ще Марко Захапи, бе. Моля, че това е лошо. Това е лошо. Лошо, Лукас Лейва. Какво прави този педерас тук, бе? Да не съм го... Добре, бе, Мишел Бастош, бе. Подай аз... Човек по-малко сме, което е лошо. Опа. Пак обърках копче. Добре, защо така бъркам копчетата? Какъв е този майтап? Под зола. Аре бе, Ники Бришимов. Аре, Васил Петлешков. Петър Василев. Ивал Йорданов. Християна Гучева. Заслараме Гучева. Мишлоци Патрашкова. Адриано. Чукаси Газано. Роналдиньо. Ебе, табука, табака. Хубава, най-любимата ми реклама. Табу. Мишел Пас! Излезна! Това не е честно, искам дисквалификация на босниците. На първото им участие на Мундиал. Това е някаква много измрела държава. Ти Марсел няма да го минеш, аз ти казвам. Ко ти казах? Не го спасяване на Давид Жулио. Толкова забрах, ако няма, защото Давид Луис го оцели, бати пиче Давид Луис. Честно и казвам. Ще отиде в ПСЖ. Не знам. Топката в Мартин Дило. Добре, няма ли подкрепа по това крило? Аз да не съм ви тук Лукас Лейва. Центриране! И нямаше никой. Да, Давид Луис. Какво правиш? Абе, не ти писах по крилото. Къде ни е защитата, бе? Абе, къде ни е защитата? Спасяване на Жулиус. Къде ни беше защитата? Аз се чуда. Чакайте, ма. Какви са тия номера, бе? Верно, че това като измре, всички какво отвата. Малко по-защитно, защото ме дразните. Той да се маре. Ти ходи в атака, че ме дразниш. Лукас, добре, ти е дома да тук така. Да има, както се казва, камион пред вратаря ни и тия двама педераси, добре. Всичко е под голям контрол. И да видим центриране. Право в ръцете на Жулио Мартин. Топката е в Мишел Бастош. Възможно контратака. Изгледане Рубиньо. Неговото мощно тичане. Роберто Карлош. Шо не стреляш, бе? Да, бе. 0-0. Пата цигания. Босниците дори са по-силни от англичаните. До Мишел Бастош. Вече нямаше вратар. Няма етап се. 1 минута циганижение. Мартин Камбуров. Абе, къде ми е камиона, бе? За Сара! Да мрете. Аре, финт. Оп. То Рубино много... Как Давид Луис първия клип май го направи. Това нещо. Да си направим... Аре, Фред, ти си ми на разположение.
О, Неймар, нищо съм говорил, аз си го харесвам и ще си остане. О, Роналдин нема енергия. Не пускаме. Рамиреш. Ай, готово. Тъпо ми е, че хапна гъс. Не, мадям се. Порноиндустрия! Дали ще имам продължение? Фред Флинстоун. Фред Флинстоун! О, сори, че пея, обаче ми се пее. Не, аз дори не пея, просто ми се прави нещо. Тъпанари, Мишел Бастуш, Гамел Бастуш, Роберто Ди Матео. И Фред е стопката. Усрара. Какво хубаво подаване, центриране. Добре, защо натам центрираш, не мога да разбера, като Рамириш в наказателното поле. Аз центрирам, то пълен. Засара, бе. Ей, абе. Аз казвам, че засара. Ти пак продължаваш. Давид Луиш. Те имат 3 нарушения, бе. Само едно. Его Неймар, бе. Фред. Да, той изобщо нямаше засара. То къде отиде, чаквам за Сара. Да, това е на голем тъпанар. Аз му маса, защото не мисля, че е чак там. Просто му видях името и реших да му пасна. И така, Бразилия, Босна и Херцеговина на полувремето на полуфинала. 0-0. Фред. Браво, Фред. Ровенио. Към Лукас Лейва. Той пита нещо страда. Корнер за Бразилия. Що Рамириш го изпълнява? Аз знам, че съм нещо Роналдиньо. Той във принцип ги изпълнява. Залучено положение. Фред! Надърви ми се патката от тъпото им гледа. Неймар, само ти играеш добре и Жулио Мартинес. Гол! Как ми се превидя, че е гол! По принцип аз как ги вкарвам половината ми голове. Аре бе, Лукас, хубав натиск. Натиск по гъза! Искам дисекция. Това не е честно, трябваше да има дуспа. Пипна с ръка топката. Ето, сега с крак е пипната. Ще получи слаба оценка. И... Добре, аре, Юлио, сега почваме с тебе. Не, стига. Фред, аре бе, Фред, Неймар, извади му! Атка! Неймар, върни се, атка! Браво! Рамирес! Защо ма толкова тъп вратар тия, боснен тия, Адам Бегович ли къвиш? Центриране на Рамиреш по земя и още един корнер, мисля, че. Как трябваше да е корнер? Още мръсни пияници. Арам Лайч. Роберто Карлош. Извия Рубиньо, бате! По-бързо от тебе. Ти си някакъв бавен циганин от африканската столица. Неймар. Не план! Мръдни се пъти, бе. Тука, бе. Пускаме. Я да го пуснем в атака, да малко. Да видим как е в атака. Не съм виждал хълв в атака. Мога да му провърви. Я знам. Хопаланка. 3 минути сега вкарат гол. Ще се мре. Аре бе, излезни бе! Жулио! Аре, последна... Добре, няма да имаме последна атака. Мисля, че ще имаме, ама няма да имаме. Аре бе, бате. И продължения, дами и господа. Ще има продължение на този мръсен шибан скапан матч, който не върви изобщо, защото сме наравно. Това е полуфинал. Аре, Фред, ти по крилото. Ти не мога да тичаш по крилото. Добре. Така. Добре, 3 ме пресират. Ама все пак получих вече. Браво, Рамиреш.
Който Луис Густаво ли? Той нямаше ли едно мустаче? Мустаче. О, не дей бе! О, Фред, че уседе работата, бе! Фред само кара хубави глое. Защото му асистират хубаво. Той е хубавото, че на правилното място. Правилното време. Това вече мисля, че го казах, имам дежа вю. Добре, какви сте задни ножици, Фред няма да сини топката по смъртен случай. Ако ти ми вкарат гол, ще убия някого. Добре. То Фред, що не вземе да се застреля, бе, бате? И бе в защита, че нямаме. Ще направя тук едно 4. Тъй. Рамиро ще работи повече от тебе. Ай, поне капитан. Така. Така да видиме. Как е? Повече защитници, по-малко атака. Да видим Хълк. Адам Лай! Какво хубаво подаване. Неймар. Да видим какво ще измисли Мастер Газарус. Неймар. Абе ти какво правиш тука, бе? Отцата ме разсея! Аре, последна атака за той по време. Рамире! За той по удължение се дай. Не! Още 15 минути. Ще има дуспи. Чай, искам да пробвам. Нещо интересно, нещо заучено. Не, няма се получи. Какво ще правим? Фиорентина се нагледам. Няма, да се. Грубо нарушение! Няма, да се. И това ме беше много. Изгуставо! Неймар. Добре. Бати какво направи Неймар. Бастиан Швайнштайгер. Швайни! Аре, зазни, бе, Хълк! Бати тъп. Дебелака си, бе. Не, тя не си дебелака, обаче ме дразниш, може да се появиш цялото център срещу вратаря да убиеш някой от ъглите. Ама си някакво некадърно малумно същество понякога. Изведи го, не тъй, бе. Не ми кажа, че ще има дуспи, не ми казвай, че ще има дуспи. Дано да има дуспи. Луис Густаво получава червен, жълт капон. Жълт Макдан. Рамирес. Чичо Рамирес! Фред. Хамбачу. Ще има ли? Не, няма за сега Рамиреш, дигни, моля да. Ще ни спасиш ли Рамиреш? Не има корнер. Последна възможност за Бразилия. Да, която се... Да, и ще има дуспи, дами и господа. Ще има дуспи! Добре. Си настроим кой какво ще стреля. Хълк, нема ситиство, кривак. Значи, он ден, дето играхме ние дуспи, кой, значи, Давид Луиш я би първи, втори май беше Марсел. Не, тогава и Вилян я би, ще го направя. Ето така. Не, ето така. Фред нема да бие, Рамиреш, Густаво, Хълк, добре, Адриано и Арен, защото няма падател. Добре. И мисля, че така е добре. Айде, Давид Луиш ще ми е първи! Давид Луиш срещу Адам Бегович е където. Кажете някъде да бия. Не дам се. Ето! Дадох наляво, той ми е бинал средата! И пати се на ните, бе. Клеям се. Аре, бе. Ще бие надясно. Добре, да. Мислих на моя дясно. Казах, като е на негово. Селска работа. Аре, мастер Неймар. Така. Мастер Неймар. Този път я бих средата и си беше така. Ще бие по средата. Добре, че не се послушах, защото лошо. Кой ще отиде на финал? Марсело Диас. Не знам, защо ги бие само последния, ще бие добре в някой от ъглите. Ма кой?
Добре, този път ще бие по средата. Не, ще бие на... Моя дясно! Как познах! Добре, че се поправи. Ще бия на ляво. Ето, бих я горе малко наляво. Сега, ако Жулио Сезар спаси... Ако Жулио Сезар спаси тази дуспа, Бразилия отиват на финал, ще я бие по средата. Този път ще я бие по средата и съм убеден. Добре, де. Не беше по... Сега, ако я вкарам тая, Бразилия отиват на финал. Нали така? Сега, ако я вкараме... не, ще имаме... Да! Хълк! Не! Лошо. Сбъркаха гъла. Добре. Ще биеш на посредата, убеден съм! Града! И Бразилия са на финал! Бразилия са... не, на полуфинал. На финал или на полуфинал? Не знам. Май на финал. Да, на финал. На финал! Бразилия са на финал след много мъки. И да видим срещу кой ще бъде на финал. Бразилия и Испания са на финала на световното първенство по футбол.